Здравейте, мислещи хора, вие сте с влога на Любомислици, аз съм Любо, вече познавате Дидо и след като в миналия епизод си говорихме с него за акашовите записи, какво точно представляват те, сега ще ви дадем малко по-конкретни примери за това какви послания може да получавате оттам, от кого ги получавате и така нататък. Здравей, Дидо! Здравей! Благодаря ти, че участваш в втори мой епизод, престраши се. Поканата, да. Нека да си спазим обещанието, което направихме на нашите зрители в предишния епизод. Аз нищо не съм обещал. Да, аз ще си спазя обещанието. И да ги насочим към това как всъщност практически в живота може да се прояви едно послание от Акаша, освен с думи. Бих искал само да вметна, че на неговата страница, на страницата на Awakening и на страницата Делян Загарьов, той качва послания, които той канализира, предава през акашови записи. И можете да се запознаете, ще ви оставя линк в описанието долу, за да видите какво всъщност представлява едно такова послание. Но каква е, ти ми каза, че има някаква много тънка разлика между предаването на послания и ченелинга. Можеш ли да обясниш според теб, от твоята гледна точка, каква е тази разлика? Всъщност и двете са предаване на послание, но когато работим с акашовите записи, ние съзнателно влизаме в това измерение. Много хора го сравняват с библиотека, но не си представите физическо място, а по-скоро енергия, т.е. ниво на съзнание, което се достига в медитация или в спокоен ум. И всъщност там може да задаваме конкретни въпроси за себе си или за някой друг, разбира се, ако знаем как се прави и ако другия човек ни дава позволение. Не нарушаваме свободната воля. Но задавайки въпроси, ние може да получим много отговори. За, както говорихме в предния епизод, различни здравословни състояния, модели на поведение, вярвания и така нататък. Или трудности, които имаме в живота. Съответно, ченелинга обаче е когато другото измерение, т.е. същество другото измерение, се свързва с нас, за да предаде послание, което е по-скоро за колективното съзнание. Знам, че звучи абстрактно, но в единия случай ние влизаме в тази библиотека, за да попитаме и да получим отговори за неща, които вълнуват нас или няколко около нас. Разбира се, тези послания са общовалидни. Т.е. те се предават по такъв начин, че аз, питайки за мой здравословен проблем, получавайки информация от Акаша, ако ти дам да прочетеш това послание, то ще те докосне и ще е валидно за твой, примерно, здравословен или финансов проблем. Абсолютно мога да го потвърдя, защото е имало послания на твоята страница, които ти си писал, че са преведени за твой клиент и които звучат по такъв начин, че са били изключително синхронични точно за мен в този момент и за което също съм ти изключително благодарен. Както и медитациите, които споделяш всеки понеделник с ангелите и с шаманите, също те са едни такива послания, които са много общовалидни и в които много често всеки път се разпознавам, защото синхроничността всъщност е един от инструментите на Акаша, нали така? Абсолютно. Всъщност при ченелинга, това само да довърша, се получава така, че ние получаваме информация. Ченелинг правят Естер Хикс, за Абрахам, Башар, много други, разбира се, не са само те. Крион, ако си чувал, да. Ли Карл и така нататък. Това са буквално същества, те не са хора, а просто енергия, едно ниво на съзнание, което е много по-високо вибрационно от нас. И те ни предават знания и ни напътстват как да се развиваме, как да осъзнаваме някакви неща, как да вървим напред по възможно най-добрия за нас начин. И тези послания всъщност са насочени към нас като цивилизация, като раса. Докато, пак казвам, работата с акашите конкретно, индивидуално или лично има съвсем друга насоченост, макар посланията да са общовалидни и да са полезни за всеки, който ги чете. Това означава ли, че аз имам акашови записи, ти имаш акашови записи, имаме колективни акашови записи, точно, като семейство, да. Като група, като нация, дори ако искаш? Абсолютно. Всъщност всяка една душа си има своите акашови записи, така наречените свитъци, ако си ги чувал в разни книги, дори в детски анимационни филмчета има, говори се за свитъците, дървото на живота и така нататък.
Всяко едно семейство кърмично си има своите кашови записи. От друга страна, много хора спорят за това, но всяка нация има своите кашови записи и това показва избора на хората, народа на тази държава, да преживее определени неща. Ангелите не ни разделят, т.е. те не виждат цвят на кожа, религия, не ни делят на българи, гърци, американци и така нататък. Но чисто като избори на душите да преживеят определени неща, ние избираме къде да се родим. Много преди да се появим тук, избираме родителите, държавата, ситуацията, епохата и така нататък. Всъщност, може би да използвам да го кажа в момента, аз съм работил много с кашовите записи на България, защото ми е било интересно защо се случват някои неща. Трагедии, и някои неща. Обикновено на наши национални празници или на религиозни празници и така нататък. Всъщност България е избрала да преживее обединение. Тоест това е, което ние сме приели като предизвикателство и ако си спомням още от снопа с пръчките, преди много векове, до ден днешен на герба ни пише Съединението прави силата. Ние сме изключително разединени като нация, като народ. Имаше разкол в църквата, включително, което религията и вярата е най-важното за един народ. Макар че аз не съм привърженик на религиите, по-скоро вярвам, че има една сила, независимо дали се нарича Аллах, Бог и Буда и така нататък. Да. Тоест всички пътища водят до едно и също място, към което се стремим. Всъщност целта на цялата земя е да преживее обединение, т.е. да пренебрегнем различията си на всякакво ниво, религиозно, етническо, цвят на кожа и така нататък. Но при нас, конкретно като народ, също сме избрали това. Не е случайно България е толкова разпокъсана териториално. Има вече и предсказания, които говорят за последващо откъсване на територия на България. Надявам се, че ще изберем друга посока, ще израснем и ще променим хода на нещата, както са поставени. Да. Но всъщност това, което се случва при работа с сакашите, може би е добре да кажа, че всичко, което е потенциално възможно да се случи, съществува като една реалност. Въпросът е ние коя реалност избираме да последваме и да преживеем. Ти мисля, че говори в едно от твоите видеа за паралелните реалности. Тоест, от нас зависи какво ще е бъдещето във всеки един момент. Значи нашето бъдеще не е фиксирано, че ще се случи точно това. Има една широк процент на вероятност, висок процент на вероятност, че нещо може да се случи, но във всеки момент ние можем да изберем да преживеем нещо друго. Абсолютно така. Това аз съм чувал, че в Акаша се пази се информацията в тази библиотека, условно казано, както тя нарече, се пази информация по отношение на нашите преживявания, на всичките ни преживявания, включително миналото и бъдещето. Следователно, означава ли това, че когато достигнем до това ниво на осъзнатост, ние можем да получаваме информация, включително от наши, условно казано, минали и бъдещи инкарнации? Добре каза условно, защото всъщност, макар аз също да се занимавам с регресии и прогресии, т.е. насочено към миналото и към бъдещето, реално няма време и пространство за душата, т.е. тя трупа различна опитност тук и сега в момента. Всъщност това, което може да правим работейки сега, ще е да събираме различни парченца от пъзъла на нашата душа и по този начин да развиваме себе си, да израстваме, да трупаме опитност и да събираме всички знания, които душата трупа в различните животи. Всъщност самият Дънов, който изключително уважавам като духовен учител и за времето си е бил изключителен, не че сега не е, но говоря за онази епоха, тогава доста смелост се изисква, за да прави това, което е правил. Всъщност самият Дънов казва, че в мига, в който разберем величието на нашата собствена душа, ще се поклоним пред себе си. Много хора разбират погрешно или така са научени, че
Всъщност нашата душа е вътре в тялото, след смъртта тя се отделя и така нататък, независимо дали вярваме в прераждане или не. Всъщност това е една много малка частица от нашата душа. Така че... Останалото се намира като съзнание около нас или как точно се случват нещата? Ами, всъщност трудно е да се обясни. Много хора си представят различните измерения в височина като иерархия. Всъщност те са тук около нас, просто с друга енергия ние не ги виждаме. Да. В този смисъл много така ми се иска да споменем ангелската терапия, която ти правиш в Awakening, която представлява една групова терапия, в която се събират хора под давлението, съответно под ръководството, да кажем, по-скоро на ангелите, обменят лечебна енергия помежду си и всеки отразява към другия онова, което е необходимо другия да знае. Предоставяме една възможност. Каква енергия носят ангелите, така да кажем? Защото много често става въпрос, в религията говорят за ангели, в различни филми, книги говорят за ангели. Твоята перспектива, твоята гледна точка, от гледна точка на Акаша, каква енергия носят ангелите и каква всъщност представляват те? Първо да кажа за ангелската терапия, преди няколко дни, не си спомням, но вечерта беше, имах група по ангелска терапия. Имаше хора, които не можаха да присъстват, бяха заявили присъствието си. Всъщност в самата група разбрах защо. Тоест не е случайно хората, които се събират, както каза ти, всеки отразява нещо за другия. Така се получи, че всички присъстващи имаха доста общо като теми, с които да работят. Мога да потвърдя. Винаги отличен опит да го казвам. Така че ангелите намират начин кой да довлекат дори на сила, кой да спрат чрез задръстване или каквото и да било, или да го задържат в работа. Но по-шеговито казано, разбира се, защото те никога не се намесват в нашата свободна воля и всъщност това сме ние, които сами възпираме себе си. Сами възпираме себе си, имаме саботажи и така нататък, но в крайна сметка винаги се получава перфектната група за конкретната тема. В случай беше вътрешното дете като работа, лекува на неговите страхове. Всички присъстващи имаха доста сходни теми и преживявания в детството си, което трудно е да го обясним как се получава така случайно. Иначе ангелите за мен са, да не кажа, любимите. Като източник от Акаша, основно работя с тях, защото ги чувствам много близки. Имам послания, в които твърдя, че сме едно семейство, за което трудно ми е да повярвам, но разбира се, много би се радвал да е така. Всъщност ангелите са много. Архангелите също, днес е всъщност Архангел ден. Да, ние снимаме този епизод на един много специален ден. И за мен е наистина много специален. Това е за мен нещо като Коледа, вътрешно преживявам по този начин. Енергията е много особена, много прекрасна. Макар че те всеки ден са около нас, не само на конкретна дата или нещо такова. И въпреки че снимаме този епизод на 8 ноември, дори да го пусна на 28, отново енергията ще е същата, защото няма време там. Абсолютно. Да. Ангелите всъщност са много. Църквата говори за едни. Дорин Върчо, може би си е чувал. Тя споменава за доста други, които не присъстват в Библията. В крайна сметка ангелите са безброй. Тези, които ние знаем, са определен брой, но всъщност има много други. Аз лично съм получавал послания от архангели, които не съм познавал, но след това включително съм получавал синхроничности и знаци, за да ми покажат, че реално те съществуват. Всеки един от тях носи специфична енергия като индивидуалност, както ние сме на пръв поглед еднакви, но всеки от нас е различен и уникален по своята същност. Същото и с ангелите, но когато примерно получаваме послание от Архангел Михаил или Архангел Рафаил или Архангел Тирел или Архангел Метатрон, няма значение, това не означава, че другите отсъстват. Да. И тук интересното е, че те могат да са навсякъде по всяко време и с всеки един от нас едновременно. Така че аз, получавайки послание от Архангел Метатрон в един момент, означава, че той не е и до теб по някаква причина. Всеки от тях носи специфична енергия,
но по-скоро това е за да осъзнаваме ние с какво имаме работа и от какво имаме нужда всъщност. Те така общо взето ни подкрепят в нашето развитие и лечение, като да кажем Архангел Михаил винаги се получава, когато се появява или получаваме послание от него, когато имаме нужда от сила, от осъзнаване. Понякога се появява, за да ни удари шамар в преносния смисъл на думата, да се събудим от някаква илюзия, която вече е време да така преодолеем. Той се появява, когато има нужда от сила, от увереност, от стабилност, мъжка енергия, независимо дали сме жени или мъже, всъщност душата няма пол, всеки един от нас има и мъжка и женска енергия, добре да са балансирани. Затова той е изобразяван като този светлинен войн, нали така? Да, той винаги е с меч, всъщност това е меча на истината и мъдростта, която носи. Много често обича да размахва този меч. И посланията са леко така. Някои хора казват, че са груби, за мен ангелите никога не са груби, но посланията много често на Архангел Михаил са доста строги. Тоест, те са с много любов, но ако ние виждаме детето, че ще се нарани, добре е да го разтърсим, нали, но по-добре да го предпазим от някаква травма или нараняване, макар да го разплачем. По същия начин действие Архангел Михаил, но повярвам ми има изключително много любящи послания от него, т.е. много като бащинска енергия, подкрепа, братска, включително и така нататък. Получаваме енергия спрямо състоянието, в което се намираме в момента, това от което имаме нужда, и тя всеки път е различна, независимо, че Архангел е един и същ, но преобладава нещо основно. Когато Архангел Рафаил обикновено има нужда от някакво емоционално или физическо лечение, това означава, че другите ангели не ни помагат да се лекуваме. Когато се свържем с Архангел Метатрон или той с нас съответно, носи много енергия на състрадание и любов към себе си, но такава любов, която е изключително чиста, нежна, мека. Имаме нужда от приемане на това, което е на себе си, на някакво събитие. Всъщност това е първият архангел, който ми се появи и за мен е много специален. Мога да кажа, че го носи в сърцето си ежедневно. Можеш ли да избираш в пространството на Акаша с коя точно всъщност да се свържиш? Например, аз да кажем имам така сантимент към определен светец или към определен ангел или архангел. Мога ли аз да поискам от него конкретно послание? Абсолютно да. Тоест в момента, в който ти навлизаш в това измерение, чисто чрез медитация, има си определен начин, с който работим на курса, който водя, ти можеш да избереш източника и този източник може дори да не е ангел или архангел, може да е същество от друго измерение, може да е самия Исус, това е Христовото съзнание, за което може би ще говорим в някой друг път. Може да получим послания от много други източници, които не са от тази цивилизация, т.е. говорим за същества от Сириус, говорим за плеядианци, говорим за много други цивилизации, които по една или друга причина все още не са масово разпространени на хората и доста голяма част от човечеството вярва, че сме сами в Вселената. Поне аз се надявам да не съм много, но забелязвам, че повечето хора все още гледат скептично на това, че не сме сами. Може да получаваме послания от възнесени учители. Това са учители, които са били на земята и са дошли да ни дадат знания, да ни покажат пътя. Това е Исус, Дънов, общо взето майка Тереза, получавал съм послания от нея, всякакви такива духовни водачи, които са си тръгнали, но са ни оставили много. Самата Луис Хей, например, ако си я чувал, говори за причините и психосоматиката на всяко заболяване, което имаме. Тя дава нещо уникално на човечеството. За много хора това да говориш с Исус или да говориш с ангели звучи богохулно. Те носят кръст до сърцето си, но вярват, че тези същности, тези същества, тези висши енергии не могат да ни отговорят.
какво би казал на тези хора? Защо те вярват според теб, че не може да се общува с тези същности и какво е това, което им пречи? Това, което им пречи, първо е насъденото вярване, че ние не сме достойни, за да получим информация или да разговаряме с това съзнание, а всъщност ние сме част от него. Тоест ние идваме от там, откъдето тези лечители, духовни водачи и така нататък. Става въпрос за една колективна енергия на безусловна любов, нали така? Всъщност, извинявам, че те прекъсвам, целта на явяването на Божия Син Исус тук на земята е Той да ни демонстрира нашия потенциал, а не да го издигаме в култ, да водим войни за него, това ли е религията или не и така нататък. Всъщност всички духовни учители са имали една единствена цел да ни покажат правия път в кавички. Да. Какво можем да постигнем с енергията на безусловната любов. И всички говорят за едно и също нещо. Да. Просто по различен начин. Да. Ами в много интересни теми влязохме в този епизод. Надявам се да не е съответно последния ни разговор в този формат. Това вече е божа работа. От нас зависи. И от нас зависи, да. Надявам се да сме ви заинтригували. Ние така с Дидо можем да си говорим още часове, защото е супер интересно и успокояващо да стоиш при него. Да. Времето спира, то дали някога изобщо се е появявал, че да спре. Но ще се радвам да разбера какво вие мислите по тези въпроси. Можете да ни споделяте коментари. Аз ще оставя линкове към Facebook страницата на Дидо на Awakening, сайта на Awakening. Може да разгледате там информацията и се надявам да ви се стори подходяща, защото е поднесена с много любов и с много разбиране от инструмента на Божията воля. Да, Божията воля е на всяка около нас. Да. Аз лично мога така да го препоръчам като терапевт, като събеседник, като той е супер интересна и такава личност. Знам, че те хваля в момента, но ще приемеш малко по-добре да те похваля. Добре. Трудно взимам, но благодаря. Благодаря ти, че участва. С цялата така енергия на благодарността, която мога да изразя към теб в този момент. И благодаря и на вас, че гледахте и до нови любомислени срещи. Чао!